Насти, добре заварил. Как се чувстваш на най-горещото парти? Страхотно, както виждате зад мен публиката, всичко е на макс. Тук е епицентъра на купона. Ел Матадор. Много горещо купон има, а не очаквате първа изненади. Тук са най-яките, най-якия персонал и най-готините хора и поздрави за кралицата, за Аня. Благодаря ти, скъпи мой, уникален и наистина много прекрасен изпълнител. Благодарим ти, че откликна на нашата покана. И аз благодаря, че ме поканих. Благодаря ти. Здравей, мила, добре дошла в клуба Ел Матадор. Как се чувстваш? Много добре, много комфортно. Благодарим за компанията. Много добре се чувствам. Какво имаш да кажеш за това парти? Как е? Много сме доволни от партито. Надявам се все така да продължаваме, поне събота и неделя да си го изкарваме тук. Как ти е твоето име? Албена. Албена, да си жива и здрава. Мерси ти. След малко имаме много подаръци и награди за най-добрата танцорка. Искам те на сцената. Добре. Благодаря. Здравейте, момичета! Здравей. Как се чувствате? Идеално. Супер! Как е джаза. В джаза сме. най-добрата дискотека сме! Матадор. Здравей! Здравей. Как се казваш? Севги. Севги, как се чувстваш при нас? Винаги перфектно. Най-добрия клуб, къде сме? Разбира се, Ел Матадор. Виждам паралия тук, виждам паралия! Как се казваш? Ама той се чува. Как се казваш? Красимир. Красимире, най-доброто парти, как се чувстваш днес? Супер сме, супер. Ел Матадор, Ел Матадор. Номер едно. Къде сме? Ел Матадор сме. Най-якия купон. Ето го и боса! Шейха! Добър вечер на всички. Както виждате, изкарваме се идеално. Супер сме, идеално сме. Препоръчвам ви да дойдете да се изкарате и ви за нас много идеално, много супер. Шейха на Дена, приятели, най-богатия! Разбира се, с най-красивата организаторка, която много я обичам. Тя е номер едно. Някой иска да ми избяга! Как си? Добре съм ти. Как се чувстваш при нас? Най-добрия. Знаеш, обичам те, където и да съм ме следваш! Сам. Как се И аз чувстваш те обичам сега? много. Искам много танци, след малко ще има! И аз те обичам много. Здравей, мила, как си? Добре, ти как си? Много се радвам да те видя. И аз също се радвам. Как се чувстваш при нас? Много добре. Аделина, искам много да танцуваш, защото след малко съм приготвила много изненади, много подаръци за най-добрата. А ти си една от тях. Аз танцувам по всяко време и тук винаги имам на добро настроение. Благодаря ти, скъпа. И приятно изкарване. Благодаря. Купона е на макс. Здравейте! Здрасти! Как се чувствате? Супер! Уникално парти! Къде сме? В Матадор! Матадор! Да! За най-добрата искам да танцуваш след малко! Имаме награди! Супер! О, кого виждат очите ми?